Ей, тук е една въдичка. Падна ми една стара кутия алуминиева. Реших да направя една въдичка. Тук има вентилатор, че вътре върти за охлаждане. Стандартна въдичка с дистанционно изходно напрежение около 500 волта. Мощност около 1000-1500 вата. Вързал съм както обикновено 3 кружки по 100 вата последователно, за да се види как работи. Има и дистанционно. Него съм го програмирал така, което от А и Б копчета натиснете, докато държите. А за да работи дистанционното, трябва да го светнем тук. Като светне зелено, работи. Натискаме, светим, пускаме, спираме. Натискаме Б, светим, пускаме, спираме. Тук обаче, като натиснеме, можем да оставим дистанционното, а с Б гасим. Така съм го програмирал. Бутона в момента не работи, защото работи дистанционното. Като изключим дистанционното, ще работи бутона. Ще го извадиме. Той се извади. Ще го сложим настрани, за да можем да видим какви честоти имаме. Натискаме C. Не тръгва нищо, защото не сме штръкнали. Тук чакаме зеленото. Ето го. Натискаме. Оставяме и въртим тук сега. Това са много мощна честота. Тук доста по-слабичко. Като честоти става въпрос. По-ниска честота. Така. И гасим. Общо взето, това е. Друго по въдичката, кой знае какво няма. Цялата е от алумин, много хубаво охлажда, не загрява. Тук не е ясно, с такъв акумулатор може да работи някъде, ако е читав естествено, може да работи някъде около 2-3 часа. Консумацията не е кой знае колко голема. Друго по нея няма.